превозни средства, превозващи храни на температурен режим, живи животни и опасни товари. Въведени съвременни ограничения за движение в следните пътни участъци: София – Кулата, границата с Румъния – Варна, Делчево – Петрич, Шумен – Карнобат, Царски извор – Даганово, Рибаркова – Лисейна, Брусаци – Смедневски, Батак – Доспат, Костенец – Самоков – Приборовец и Елхово – Бургас. През изминалото денонощие на територията на страната са станали 12 тежки пътно-транспортни происшествия с 14 ранени и един загинал. За района на София са станали 34 леки и едно тежко пътно-транспортно происшествие. Съюз на българските автомобилисти ви напомня преди дълъг път да проверите дали сте изключили електроуредите вкъщи, както и дали сте взели необходимите документи за вас и автомобила ви. Чухте информация от Национална служба пътна помощ към Съюза на българските автомобилисти. Спортните новини. Добро утро на Ивайло Герчев. Добро утро. Челси срещу Бенфика е финала на футболния турнир Лига Европа. Челси победи с 3-1 на реванш от полуфиналите швейцарския Базел. С общ резултат от двете срещи 5-2 за Челси. Бенфика също спечели 3-1 срещу тима на Фенербахче. Общ резултат от двата мача 3-2. Футболистите на Левски победиха с 1-0 Локомотив като гости в Пловдив в мач от 23-ти кръг на групата. В останалите срещи Локомотив София Черно море 0-0, Миньор Славия 2-4 и Пирин Гоце Делчев Берой 0-0. Днес има още 3 мача, съботен дербито на кръга между ЦСКА и Ботев Пловдив. Банско победи 2-1 Чавдар Етрополе в мач от 22-я кръг на Б-футболната ни група. Останалите срещи от кръга са утре. Стефани Стоева се класира за четвъртфиналите на турнира по бадминтон. Датския град Фредрикшаун с награден фонд 15 000 $. Стоева победи Сандра Янсен от Дания с 2-0 гейма. Националният ансамбъл на България за девойки се класира на четвърто